Представител на група от Врачанското училище СОУ Христо Ботев участва в един проект на тема "Знаем ли всичко за ябълките?" Една много интересна тема. Казвам добро утро или добър ден на гостът ми в студиото Николай Николов. Здравей! За някой е добър ден, за някой добро утро. Ученик си от 10-ти клас в Христо Ботев. Зрителите те познават. Разкажи ни сега малко повече за проекта. Проектът от тази година беше разписан в Берлин септември месец и първата ни среща беше в Франция октомври месец, края на октомври някъде. Това е била първата ви среща? Първата ни среща, да, аз участвах заедно с Катерина Георгиева и госпожа Незабравка Брайкова. Само да отбележа, че тя е учител по немски език, а проектът е на английски, така че сами може да си извадите извода, да. Но тя с това се беше постарала лято да научи английски език, знае го на едно така разговорно ниво горе-долу. А и освен това тя знае френски език, така че там се справихме перфектно. Беше ви лесна благодарение на нея, да. Във Франция бяхме около една седмица. Проектът, както знаете, е всичко за ябълките. All about apples. О, да, на английски. Да. Знаем ли всичко за ябълките на български? Да, той е в рамките на една така по-глобална библиотека, да кажа за зрителите уточнение. Тази програма е учене през целия живот. Всяко училище има различни теми. Вие сте избрали да кандидатствате по тази. По тази тема и по тази тема са ни одобрили. Кои са другите партньори? Всички знаеш ли ги? Другите партньори са от Франция, така. Англия, Германия, Естония, Кипър и Австрия, мисля. И Франция, и Испания и Италия, разбира се. Така, доста страни, много различни култури. Всички се събрахте сега за първи път. Всички се събрахме за пръв път във Франция. Бяхме около 50 човека с учениците от Франция. Засадихме ябълково дърво. В продължение на една седмица тествахме много видове. Тук за тези ябълки. Много видове ябълки, най-различни сортове. Пихме сокове от ябълки и общо взето се въртяхме. Ясно е, че темата е една, идеята е съвсем друга и е малко по-обширна. Интересното е, че в началото сте настанени в различни семейства от Франция, нали така? Ти къде беше настанен? Аз бях настанен в едно семейство той се казва Джордан, но аз по-български му виках Данчо. При него бях една седмица. Това е интересното всъщност на тия проекти, защото отиваш в семейство, докато се от техната култура най-лесно беше, например, учениците от Германия бяха настанени в хотел. Нали? Което всеки може да отиде на хотел във Франция, но друго е да отидеш в едно семейство и да видиш горе-долу как живеят. Да. Ти успяваш ли да се разбираш с тях? Много трудно, защото, както всички знаете, във Франция... Нямаше го учителя. Нямаше го учителя, а и във Франция не говорят английски. Специално в Гаяк. Те даже бяха много учудени и ме питаха: "Ти що не знаеш френски?" Съм казах: "Аз уча немски и английски." Те ми казаха: "Що не учиш френски, учиш немски." И аз им обещах, че ще започна да уча другата година френски. Непременно ще го знам вече, да. Какво ти направи впечатление? Искам да се спре малко повече на тази по-типична среда в семейството, защото според мен това е идеята, да има някакво... Въпреки че ги смятат западноевропейците за по-судени хора от нас, аз бях изненадан. Те бяха много мили с мен. Много караха ме да карам скутер, возиха ме в кола, там е позволено, нали, с придружител. Аз тук нямам книжка, но там се качих. Развеждаха ме навсякъде по дискотеки. Беше много интересно. Аз бях много изненадан от това, че те хора са толкова гостоприемни. По-различни ли са от нас като ежедневие, като менталитет? За тази една седмица, колкото може да се разбере, разбира се. Може би работят малко повече от нас. Не малко. Не малко, много направо, защото бащата се прибираше, излезе сутрин в 4 часа, прибира се вечер в 9. Ние отиваме на училище с Данчо, се прибираме в 7 часа пред вечерта. Просто е много забързано ежедневието. И успяват ли да си говорят, както сме гледали по филмите, помежду си, да обсъждат някакви неща? Не много, не се засичат много, защото много работят. Да. Така, да се върнем сега на проекта. Били сте настанени в семейство, имали сте възможност да видите тази атмосфера, да се докоснете, да усетите. Какво представляваше самата работа? Спомена за дръвчето, което сте посадили. На първо место запознаха ни на първия ден презентации, представихме от всяка една държава. Тук е момента да кажа, че най-много се изненадаха от България. Аз казах и от миналия път, и по-специално от Враца, и от това каква природа имаме ние и какво им показахме. Тоест, презентацията ви не е било за сортовете ябълки по населени места? Не, просто не е било за това. Ние попълнихме преди това една анкета за това колко струва 1 килограм ябълки, какви ябълки познаваме, но презентацията не бе свързана. Запознавате всеки с природата. Да. Така, после какво се случи след презентациите? След презентациите засадихме ябълково дърво в двора на тяхното училище. Имаме и снимки. Да, това е точно засаждането на ябълковото дърво. Това по средата е това по средата, то е едно
Тук сме пред катедралата. После отидохме в един завод за ябълки. Една ферма, показаха ни как се засаждат ябълките, как се отглеждат. Искам да кажа, че това е едно много голямо пространство, на което работят 20 човека за цялата година, като когато се обират ябълките са 90 човека. За да няма слана, те палят свещи. А за да няма червей, пръскат с парфюми, с които ние не можем да си позволим даже да си купим. Искам да кажа, че там като влезеш между редовете на двете ябълки, може да въобще да не се парфюмираш. Просто влизаш и си меришеш на... Това е направено с цел да няма червей по ябълките, никакви такива насекоми. Да. Впечатлите този процес на работа? Особено, определено, защото ние тук се опитваме да си купим такива парфюми, а там ги използват за да гонят червей. Така, едно интересно нещо ми направи впечатлението от предварителната информация. Всички заедно пишат някаква история. Всички заедно, които участвате в проекта от всички страни. Да, така? И започваме по азбучен ред. Минаха Австрия. Така? Сега сме ние. Какво представлява тази история, която ще пишете? Трябва да бъде свързано с ябълката и как ябълката обикаля Европа. Тя е минала през Австрия и в момента е в България. И ние трябва да напишем до края на този месец история свързана с ябълката. Да видим къде минава тя, как се среща сред хората. Нещо такова да бъде по-творческо да го направим. По-творческо. Да. Знаеш ли какво са написали Австрия? Видя ли го вече? Или още не сме го погледнали, още не е пратено, но когато го получим, ще видим горе-долу какво са написали те, но ние ще бъдем много по-оригинални от тях. Сигурна съм. Друго нещо, което наред с тази работа по проекта сте разгледали Тулуза, изключителен интересен космически град. Какво друго? В Тулуза бяхме в космическия град, уникално место. Тук видяхме една снимка с космонавт един. С космонавта, да, точно това е. Там има модел на Луната. Много интересно беше. Гледахме филм 3D, свързан с Луната отново. По-късно бяхме в Тулуза, разгледахме центъра. Ние бяхме последния ден, между другото. Май излъгах, че не сме били на хотел. Последния ден бяхме на хотел, просто защото свърши престоя ни в семейството. Там разгледахме Тулуза, бяхме в катедралата. Това е в река Гарона, да, бяхме на корабче. По река Гарона. Това е една болница, в която са се лекували прокажените от чума. Да. Тя е била една изключително масивна сграда, вътре няма как да влезем, но дори само отвън може да си извадим извод за нея. След това разгледахме катедралата в Тулуза, но ето тук сме точно пред нея. Огромна катедрала, но най-голямата катедрала, на която бяхме, това беше в Алби. Тя мисля, че е част от ЮНЕСКО, ако не се лъжа. Една огромна. В рамките на това. Да, по-късно бяхме и в Алби, в другия град. И това е едно средновековно градче отново в Алби, където по-долу под града има ферма, в която се отглеждат ябълки. Тествахме отново ябълките, пайове и така нататък. И разгледахме градчето. В това градче, ето това е началото на катедралата, много голяма е. Колко внушително изглежда. Огромно. Вижда се, че наред с огромното количество ябълки, което сте изяли и изпили, сте видяли много интересни неща. Като цяло впечатленията ти от подобни, аз ще ги нарека екскурзии, но те не са точно екскурзии. Какво ти е? Така, ти си доста активен млад човек и в предното интервю, което направихме в телевизията, поговорихме и зрителите им стана ясно. Какво ти е мнението? Трябва да има повече такива екскурзии, както казахте вие, дори само така да го кажем клиширано екскурзия. Аз бях и в Германия преди 2 години, и във Франция сега. Надявам се и до 12 клас, докато съм тук, да отида още. Докосва се до културата им, виждаш горе-долу какво си направил ти и какво още можеш да направиш, защото ако направим сравнение между нас и тях, разликата е много огромна и потъваме просто много. А вие потискате ли се като ученици от Враца? Не стига, че сме от такава малка държава, но и градчето ни е маничко. Да, има го този елемент на това да се потиснем, защото ние имаме образование, сме да кажа, което е на много по-високо ниво от Франция и от Англия. Защо? И от Германия. Просто ние учим това, което аз се сблъсках с този проблем в Германия, когато бяхме ученици в техния 10-ти клас, учат това, което ние сме учили в 6-ти клас по математика. Но там са по-профилирани. Там учат само това, което ги интересува. Те, откакто са влезли в училище, знаят какво ще работят. Знаят какво искат и това, а не се занимават с нещо, което им е много далечно. Това плюс ли е за нашето образование или е минус? Това да знаем от всичко по-малко и нищо като хората. Той е ренесансовия тип човек, е универсален. Той стреми да бъде навсякъде, защото ако мога да гледаш в детайлите, можеш да променяш. Целият свят няма как да промениш. Че това е начин. Но ако знаеш детайлите, може да промениш това, което не ти харесва. Но ние не го прилагаме. Това е лошото при нас. Ние имаме много добра образователна система, но не я прилагаме.
Това е минус малко. Да, малко. Не малко, право е много голям минус. Там общува връщаме се пак на този проект и на това посещение във Франция с твои връстници. Успя ли да създадеш някакви контакти? Ами да, на тези проекти винаги създават контакти с Англия, дори ни канат. Нали, заповядайте. Извън рамките на проекта? Да, извън рамките на проекта. Заповядайте. Аз имам покана за Франция. Може би това лято се възползвам да отида при Данчо. Той ме покани. Аз приемах дете и от Полша. И от тук, да, и от Франция миналата година съм приемал дете и те са ме поканили там, но все още са висящи тези покани, защото няма кога да ги... Нямаш време, защото си ангажиран. Да. Забравих си въпроса. Общувате и в интернет? Навсякъде. Абсолютно всякакви начини имаме, да, за общуване. Добре, за финал на разговора, ще има ли посещение в България, в частност във Враца и кога знае ли си сега? Ами тази година и по този проект няма да има. По принцип винаги идват във Враца, но тази година така се случи, че няма да дойдат, а ние само ще ходиме. Тоест вие ще обиколите останалите страни, т.е. други екипи от училището? Други екипи няма да сме ние същи, но пък ние работиме по този проект. Засадихме ябълково дърво миналата седмица. Малките ученици от 1 до 4 клас рисуват ябълки, готвят, правят пайове. Защо не по-нашему штрудели? От 5 до 7 клас учениците... Всъщност нашата роля е малко по-различна, защото биологичните паралелки в нашето училище изследват химичен състав на ябълките и с това как ни помагат те. И ни го представят на един достъпен език, защото аз в историческата паралелка, биологията ми е много далеч. Историята на ябълката. Нали, малко, да. И те ни го представят по този начин, така че ние влизаме активно в този процес цялото училище, макар и да ни идват във Враца. И малки и големи? Малки и големи, абсолютно цялото училище. Следващата визита къде ще е? Следващата визита, ако не се лъжа, е в Рим. Да, през март месец 2013 година ще посетят Рим. 3 ученици ще са този път, са малко повече. И се продължава да, после Кипър, Германия и така. Много ти благодаря за гостуването. Винаги ми е интересно да говорим, защото си така с по-различна представа за света. Уважаеми зрители, на гости ни беше Николай Николов, ученик от 10-ти клас в СОУ Христо Ботев във Враца. С него си поговорихме за проекта на тема "Знаем ли всичко за ябълките?". Виждате колко интересни са за младите хора тази обмяна на опит, това посещение от държава в държава, различни градове, различни семейства и различен менталитет. Ние продължаваме с следващата тема. В началото на предаването ви обещах да си поговорим и да ви разкажем за интересните факти, свързани с интелекта. Останете с нас!